Ej, nisam konzolni išao. Ti упоминава, брат. Što pominjava? Да. Шмърк, ало. Što дека drugi put? Що? Малко чекай. Što sve je tako? Се нервира, бе, се нервира. Ej, ама не е това. Ей, що има тук? Чей, стой. Ева, чей. О. Ej, да тук си пише 3 плюс и няма да спомням. И няма да изпадне. 2 плюс злата няма да изпадне. Да, то ще учи. Буксион, па не ги разбира. Да, той е. Да. Ей, ще ви си спомнях. Ей, пиям се. Тева, тук. Чей, стой, го си шива? Аталант. Атланта. Не, Атлантис. А. Италианска буква. А. Да видиш буква. Атланта, тео. Аталанта, бе. Атланта, бе, копи ли? Е, църник. Да. Как ти пичка? То те имам. Ай, махне ръче на камерата. Чао, църни.